колеги, с вас е Лара Морана. Днес искам да обсъдим една много интересна тема, която се казва техника в нейл индустрия. За какво ще говорим? Ще говорим за електрически пили, ще говорим за фрезери и за други неща. Искам само да кажа едно. Колкото и да е голям майстора, той е майстор до едно ниво. Оттам нататък един хубав майстор го прави хубава техника. Когато един майстор има хубава техника, той е хем по-бърз, хем по-добър. Така че аз ви препоръчвам да си купувате хубава техника, да влагате пари в техника. Това ще ви помогне да сте по-бързи, по-добри. В резултата вие ще имате повече клиенти и повече пари. Нека да започнем от това, че има много голяма разлика между електрическа пила и фрезер. Електрическа пила, това е уред, който се ползва в найл индустрия. Това е пила, която не е много мощна. Те някъде са до 30 вата и са до 35 000 оборота, най-мощните. И с тях се прави най-много маникюр. Тук в България правят и педикюр, който според мен не е много правилно да правиш педикюр с уред, който е 35 000 оборота. Аз ще кажа защо. И какво е фрезер? Фрезер е специална машина, разработена за найл индустрия. Той е много мощен. Те започват от 30 вата, 35 000 оборота и стига до 120 вата, 60 000 оборота. В зависимостта от вашия бюджет, вие си преценявайте каква машина ви трябва. Един фрезер изпълнява абсолютно всички функции на найл индустрия. Започваме от маникюра. Има специални фрези на крайници, както искате така ги наричате, които са специално разработени за кожички. Апаратен маникюр става просто за отрицателно време. Вие нямате нужда да намокрете кожички, да седите по 15-20 минути, да ползвате гелове, да режете кожички, да нарязвате клиенти. Просто ги минавате с фрезер. Това е много бързо, много удобно. И второ, това е много по-добре за един клиент. Обяснявам защо. Защото фрезер, когато изпилва кожичка, той я запечатва и тя расте по-бавно. Второ, това е много по-добре за вас, защото вие правите един маникюр за 10 минути, примерно. Фрезер се ползва в ногтопластика. Аз, примерно, не си представям моята работа без фрезер. Аз с него правя абсолютно всичко. Махам дължина, махам изцяло ногти, при поддръжка изцяло ги изпилвам. Когато искам, имам финни фрези, които мога с тях да махна гел лака. Това всичко става много бързо и много удобно. Така, фрезер се ползва в педикюра. Сега ще кажа защо не ви препоръчвам да ползвате електрическа пила, а препоръчвам ви да ползвате фрезер, който е специален для педикюра. Аз ще кажа, че фрезер за педикюр, той не че е много специален, той просто трябва да е по-мощен. За да правите педикюр с фрезер, вашия фрезер трябва да е над 50 000 оборота, над 80 вата. С такъв фрезер никога няма да ви се пари, никога няма да търкате пети по 10 минути. Това става само с един път, с едно минаване, става много бързо и много удобно. Каква е разлика, когато правите педикюр с електрическа пила? С една пила, която е 35 000 оборота, първо тя постоянно се нагрява. Второ, клиента пари. 35 000 оборота не са достатъчно да въртят голяма фреза за педикюр. Това е абсолютно достатъчно. Друго, 35 000 оборота, ако вие работите с електрическа пила на малко обороти, вие не можете да правите поддръжка, защото ноката ще пари. Само като докоснете среза до ноката и клиента много бързо ще маха ноката, защото това много пари. Един хубав фрезер, който е наистина качествен, мощен, той не пари абсолютно ноката. Разбира се, че ако ще държите на едно место, ще запаря, това е ясно, обаче аз говоря, ако един майстор знае, може да работи с фрезер, той не пари, даже ако работите на много високи обороти. Има специални фрези на крайници, които се ползват за маникюр, за педикюр, за ногтопластика. Аз ще ви кажа, че моя фрезер е доста мощен. Аз имам един от най-мощни фрезери. Той е на 120 вата и е 60 000 оборота. Той е доста по-модерен в плана това, че той има цифрови екран, има реверс. Реверс е функция на възможност фреза да се върти в две посоки. Вие можете да си смените. Има много удобен педал за работа, така и вие можете да работите без педал, само от копче и фрезер си работи. Можете да работите с педал, който пак ви регулира скоростта.
ако искате с педал да регулирате скоростта, ако искате на фрезер да регулирате скоростта. Ама това вече са различни характеристики на фрезер. Аз ви говоря, това не е толкова важно, не е това, което в момента ще обсъждаме, просто говоря, че има най-различни фрезери с най-различни функции. Аз просто ви препоръчвам да имате една хубава машина, с която може да правите всичко, защото вие постоянно ме питате, ама как това го правя, а как това да го направя? И аз не мога да отговоря на всеки един, защото докато нямате машина, с която работите, вие не можете много неща да направите. Аз сега, примерно, ще покажа колко много функции, за които вие даже не се сещате, може да се прави с фрезер. Колко по-бързо можете да си правите пластика, изграждане, поддръжка, особено говоря при поддръжки. Аз ще ви кажа една нормална поддръжка, която правя аз с декорации, най-много 50 минути, 1 час. Ако говорим за нормални декорации, нали? Ако изобщо не говорим за декорация, ако говорим само за една поддръжка, това е нормално, ако имате хубав фрезер, нормално една поддръжка, вие я правите 30 минути. Това вече зависи и от ваша лампа, от ваша бързина в това как нанасите гел, обаче иначе самата подготовка на ногтите, самото опилване става много бързо. Значи има много модерни фрезери, има малко по-прости в работа фрезери. Аз сега ще разкажа за моя фрезер. Той е от по-модерните, така да го кажем, защото има цифров екран, където се пише 1000 обороти. Има реверс. Реверс означава възможността на самата фреза да се върти в две посоки. Има много удобен педал, има регулиране на скоростта от копчето, има регулиране на скоростта от самия педал. Всичко каквото искате. Има по-прости фрезери, които пак работят много добре, обаче примерно няма толкова много функции. Това не е много важно. Аз ще ви кажа, че един фрезер пак какво го отличава от една електрическа пила. Самата ръчка му е много удобна. Виждате колко е малка. Тя няма абсолютно никакви вибрации. Когато работите, абсолютно не вибрира. Тя е много лека. Това е много лесно и на майстора, и за самия клиент, защото не вибрира и не му причинява някакви неудобства. Ще ви покажа един пример какво е фрезер, за да го видите. Това е моя фрезер. Е така, това представлява. Самия фрезер е доста тежък. Той е някъде, аз мисля, че към 3 кг, може би и повече. Виждате, той има екранче, има регулятор на обороти. Виждате как се смери 1000 обороти. 22 000, 16 000. На маникюр, примерно, работим 3000, 8000, 30 000. Значи има реверс. Ето копчето реверс. Това в зависимостта в коя посока искате да се върти фреза. Има хенд. Хенд означава работа без педал. Има автокруиз. Означава пускате си фрезера и той се работи в определени обороти, които вие сте му задали. Има копчето на изключване на включване, това е ясно. Ето самата му ръчка. Самата му ръчка. Аз ще ви покажа колко е удобно. Вземам една фреза, слагам и само превъртам. Тя вече е захваната. Ако искам да я махна, превъртам, махам. Показвам ви, примерно давам на, аз не виждам, 11 000 оборота. Сега в момента ще го пускам с педал. Педала ми е долу. Виждате, той няма шум. Сега в момента се върти в една страна, сега давам на реверс, в друга посока ми се върти. Сега в момента мога да дам на хенд. Без педал се върти. От тук си усилвам обороти или ги намалям. Сега ще ви покажа как се върти фреза голяма. Това е за педикюр фреза. Пускаме, слагаме. Да, виждате. Фрезер е толкова мощен, че вие не можете да го спрете, когато докосвате даже и силно. Постоянно трябва да смените, да не
запаря, защото ако ще държите на едно место, ще запаря. Обаче, по принцип, ако е хубав фрезер, ако постоянно го сменяте положението, той не пари. Искам да ви покажа всичките моите фрези, които имам, всички моите накрайници, фрези, как за маникюр, за педикюр, за ногтопластика. Ще ви кажа честно, не ги ползвам всичките, защото имам си любими, които ги ползвам постоянно. Ето, примерно тези двете ще ви покажа. Те са алмазни, те са вечни фрези, един път ги купувате и ги ползвате винаги. Те са по-скъпички, обаче само един път ги купувате. Има специални, които са за маникюр, ето има ги тънички. Аз ще направя едно видео специално, където ще говорим само за фрези. В момента само ви показвам какво имам аз. Има за педикюр, има такива, които са с накрайници за един път, има с керамика, също има за маникюр с керамика. Има пак за ногтопластика, ги ползвам и те са много, защото те са за един път. За всеки клиент си слагам нов накрайник. Аз, понеже много държа на дезинфекция на всичките тези неща и предпочитам да ползвам за всеки клиент отделно, когато ползвам тези, които са от метал, от алмаз, фрези, аз винаги ги стерилизирам. Аз имам стерилизатор, който е на 360 градуса. Той е кварцев стерилизатор, винаги всичко стерилизирам. Вие, ако нямате стерилизатор, можете да си ползвате. Аз имам, мисля, че всички имате такава течност. Това е само дезинфекция с тази течност. Ако говорим за стерилизация на инструменти, трябва да имате стерилизатор. Има фрези, които са за полиране на нокът. Виждате, те са изцяло гладки, те полират нокът и най-различните. Аз ще ви покажа сега някакви неща, как работя с фрезер аз. Вземам фреза, която е с накрайник за един път. Пускам фрезера. Аз ще покажа на един нокът, защото не ми се махнат всичките. Аз просто ще ви покажа колко бързо и лесно се маха нокъта. Изцяло можете да го махнете, дължината, дебелината, всичко абсолютно. Показвам ви, пускам фрезера и махам. Дължината. Виждате колко бързо махам дължината. Ако искате само да махнете дължината на нокът, ще виждате колко бързо става. Дебелината. Виждате колко бързо съм махнала нокът. Ако махнете нокът изцяло и повече няма да правите ногтопластика, вземате накрайници, които са за полиране. Когато ти не си с мен, пристаните ти се пустино. Когато те няма, от мостовете ме шумят реки. Когато ти не си с мен, и виждате колко бързо съм си махнала нокчето аз. Без да го пиля, с пилечки 2 часа. Само краищата, ако примерно не можете да ги хванете ъгълчета с фрезер на къс нокът, вече можете само да го дооформите с пилечка. Но това вече е на къс нокът. Ако работите с ногтопластика, нали, ако говорим за поддръжка,
Вие това нещо можете да си го правите с фрезер. Показах ви как се маха. Сега ще ви покажа как се маха дебелината на ногът. Виждате, вземам друга насад. Вземам друга фреза. Показвам как се маха. Ако ногът ви е дебел, просто отдолу правим самата арка. Аз не виждам, изобщо го правя без да видя. Показвам ви само. Моя ногът е тънък, обаче самата арка отдолу, ако ногът ви е дебел, ако вие сте го измоделирали дебел, задължително да махнете. Друго, всички са ме питали, когато аз правих видео, че слагам гел отдолу. В момента аз нямам гел отдолу, защото са ми тъкмо изградени. Обаче когато правите поддръжка, тук къде е вашия ногът, задължително с пила изпилвам първо, тогава слагам гел. Не слагам веднага гел, изпилвам, пак обезмаслявам, слагам гел, един слой, не е много дебело, ама слагам гел. И при следващата поддръжка го махам с фрезер. Или ако имате поне електрическа пила, защото вие сте ме питали как да махате. С такива накрайници или с други, с фрезер, с електрическа пила, махате гела, пак го изпилвате отдолу, изравнявате го с вашия ногът. Даже ако пластика е изцяло вече на вашия ногът, пак лекичко изпилваме естествения ногът отдолу и го запечатаме с гел. И при следващата поддръжка пак махаме гел, обезмасляваме и пак слагаме. Това трябва да правите задължително, но това можете да направите само ако имате фрезер. Друго интересно, което ще кажа за фрезер. Показах ви как се маха изцяло ногът. Същото се прави при поддръжка. Вие не махате нацяло, а само тук лекичко. Съвсем леко, то става още по-бързо. Разбирате колко бързо ще махате самия дизайн, тук всичко това, просто отрицателно време и ногчето вече ви е готово. За да не пилите до кожички много с пилички, вземате просто други фрези. Сега ще ви покажа какви ползвам аз. Такива. Или такива. Минавате до кожичка и ногът вече ви е готов. Ето. Обаче същото правило, което сме говорили за пилички. Минава се само в една посока. Фрезер се върти само в една посока, движи се само в една посока, не правите така. Минавате до кожички, махате гела и правим вече поддръжка. Много бързо се работи с фрезер. Когато вграждам камъчета, виждате, имам такава, в зависимостта от колкото е дебел вашия камък. Изпилваме лекичко дупка, наливаме я с гел и после вграждаме камъчето. Когато пилим дупка, фрезер се държи изцяло перпендикулярно. Правим дупка, заливаме с гел, вграждаме камъчето. Ще ви покажа и за маникюр, поне малко. На мен ми е направен маникюр и нямам кожичка, обаче съвсем лекичко ще ви покажа. На маникюр се работи някъде не повече от 10 000 оборот, 5000. Минавам само по кожичка. Без да докосвам ногътя. Ако ще правим оптопластика, тогава можете да докосвате и ногътя. Минах в една посока, минавам в друга посока. Аз понеже няма какво да се изпилвам на мен, минавам отстрани. Отстрани мога да използваме такива насадки. Ще ви покажа, ако е много дебела кожичка, понякога знаете, че тук има затвърдение. Слагам такава насадка, тя е от керамика. Минавам отстрани. Ако можете едно кучето да оформите с тази, виждате, тя е много удобна за страни. Тук мина. Мога да мина отгоре с нея. Пак мога да мина до ногътя с нея. Виждате, нито съм слагала някакви гелове, нито съм слагала някакви омекотители. Аз просто изпилвам кожичка. И тя веднага се запечатва.
и по-бавно расте. Такъв апаратен маникюр може да се прави при всяка една поддръжка, хем да изглеждат кожички много красиво, защото той става много бързо. Обаче ако работите с ши-лакове, с гел-лакове, правите маникюр, виждате колко по-бързо става. Само му махам, слагам му едно. Само махам прах, слагам му едно олио на този пръщ слой. Виждате колко бързо е готов маникюр. Скъпи приятели и колеги, аз ви показах работа с фрезер. Фрезер е доста скъпа инвестиция в вашия бизнес, обаче това е точно тези пари, които се връщат много бързо, защото това е нещо много удобно, много бързо и много лесно. Това ще улесни работа на вас и ще направи вашата работа по-качествена, съответствено вашите клиенти ще са по-доволни. Просто ви препоръчвам това нещо, защото от моя личния опит ще ви кажа, че аз в момента просто не го махам фрезера от ръце. Той просто във всичко, абсолютно във всичко го ползвам. Пробвайте, експериментирайте. Можете да пробвате отначало с електрическа пила. Ако ви харесва, аз не ви препоръчвам, защото доста ще пари. По-добре отначало да тръгнете с хубава техника, понеже това нещо се купува един път и ви върши работа цял живот. И аз мисля, че една инвестиция около 1000 лева, защото долу говоря толкова струва един хубав фрезер, нали ако говорим за един от тези модерните фрезери, които вече имат много функции. Аз мисля, че тази инвестиция много бързо ще ви се върне и вие ще сте много доволни. Надявам се, че съм била ви полезна, надявам се, че съм ви казала достатъчно много неща, на които можете да се научите. С вас беше Лара Миранов, желая ви всичко хубаво. Подписвайте се на моя канал. Довиждане!